Скъпи приятели, аз съм Ивка Бебе, вие сте с поредния епизод на Ивка Бебе подкаст. Само да кажа, тук е момента да кажа, че ако искате да продължи този подкаст, трябва да имаме какво? Рекламодатели. Благодаря за което, мерси, рекламирам всичко за много пари. Днес имам две много прекрасни, готини, нахъсани, млади, амбициозни мацки, по-познати като женичките от TikTok. Здравейте, момичета! Първо благодаря. Здравей. Благодаря, че ми приехте поканата, въпреки че Деси не знае къде точно ще попадна. Да, абсолютно не знам какво. Как сте първо? Какво правите? Какво сте аз вас? Добре сме. Едва открихме място, на което трябва да дойм, но ами, ние сме стигнахме. Така. Тивото че зове. Шоу бизнеса напита къде и кога. Напита къде, дошли сме, женичката ме е докарала. Дано не ми иска пари за пътя, защото нещата са дебели. Нещата са. Ти днеска си на водичка само. Не сме предложили биричка, обаче биричка ти е и там. След малко ще мога да си я вземаш, че. Тя е свършила, така че. Ти вече се подготвила психически и физически за въпросите, които ще ви задам. Да. Де сте готови ли? Не, особено. Знам, че ще я ще говоря. Кажете, преди да започваме самото интервю, колко последователи вече имате в TikTok? Близо 57 хиляди. Да. Това 57 хиляди човека всеки ден седят и ви гледат всичките поредици. Аз днеска влезнах. Хора, заливах се от смех, защото не винаги ми излиза всичко от вас. Обаче днеска съм ви изглеждала абсолютно всяко едно видео и се попиках. Как ви идват на къла такива простоти? Еми, прости хора, какво да му дойде на къла? Дар Боже! Съгласна. Не мислите ли сценарий при това? Не. Не, нямаме сценарий. Случай. Пуска се камерата и си говорим. И факса идва. И факса идва. Говорят ни го от високо, да. Спуска се. Добре, почвам по сценарий. Готови ли сте? Аз не е дума. Готови сте. Тя е тук да убира. Да убира негативните, значи, въпроси помежду другото. Женичка ти поне само изглежда. Да, ще изглежда. Добре, женичката ще изглежда, аз ще говоря. Добре ли съм на камерата? Добре. Изглежда страхотно. Между другото, само да кажа, че тя няма капчета грим. Не, не само тя. Аз според тебе имам ли? Ама, ти това беше, че аз изглеждам страхотно. Но... И ти изглеждаш страхотно. И на мен да ми кажеш. И ти изглеждаш страхотно, обаче все пак, нали? Все пак, нали? Да. Тя е по-страхотна. Добре. Една идея. Е, толкова. Добре. Кога един човек открива, че има привличане към същия пол, момичето? Според мен има това откриване по същия начин, когато открива, че харесва и човек от различния пол. Ами на мен. Защото чакай сега малко. Няма да се прекъсвам. Няма се бим. Значи, според мен, не според мен, ами чисто психологически, аз като един психотерапевт, нали, така, ще ти кажа, че хората се избират първо по един единствен признак и то е с този човек ще спя или няма да спя. Независимо и после решава дали ще му бъде приятел и дали ще му бъде партньор. Така че хората се избират на първа инстанция на този признак. На първичния. На първичния. Да. На първичния. Ти ако ще ме поправиш, защото да. Тя може да допуска така. Да. Думите, така че според мен е първоначалното, първичното избиране по този параграф. Така че след това решава дали с този човек ще бъде приятел или дали ще спи с него. И дали няма значение дали е неговия пол, дали е срещу положен пол, дали е трети пол или всички там нови полове и... Нови полове. Да. Третите полове. Третите полове и, нали, тези, които не се определят и така нататък. Съгласна съм с теб, защото при мен лично беше малко по-различно. Аз в началото започнах с, нали, с мъже. И на много по-късен етап вече такава, не че съм се осъзнала, защото то при мен няма такова нещо като осъзнаване. Реших, че харесвам и жени. Не знаем защо. По някаква странна причина и така просто в един момент някаква мацка мина покрай мене и аз казах, ба, тяката мацка, май искам да правя секс с нея. Затова ви питам и вас, дали така изведнъж става или по-скоро е постепенно? Ами според мен си става съвсем нормално, дори то не е изведнъж, им просто се случва. Виждаш някой, харесва ти, независимо какъв пол е. И решаваш, дали този човек, да, той е много готин. Я да видим какво ще излезе. Или ще ми е приятел, или ще спа с него. Викаш, няма трето. Еми, третото, какво може да е? Третото няма е, такива ако... първо приятел, след това да спиш с него. Защото не, повечето жени го правят. Първо го избираш по това. Ясно, добре. Вече ще се задавам въпроса. Всеки път, като се познавам с някой, дали искам да спа с него, или искам просто да ми е приятел.
Никога не. То на подсъзнателно ниво идва това нещо. И ти после решаваш ми, не, хубаво, той си е секси, обаче не е моето секси. Си значи ще за приятел, пример. Разбирам, разбирам. Добре. Повечето хора мислят, че имат роли в еднополовите взаимоотношения, че все пак има мъж и жена. Това така ли? Ма защо говорим само за еднополовите отношения? Така съм решила днеска. Това е моята тема за разговор. Сега пак ще ти отговоря с... Аз ще изглеждам. Тя е след малко. Да, тя е на другите въпроси. Значи, роли винаги има, независимо дали е хетеросексуална връзката или хомосексуална връзката. Винаги има доминантен факт и рецесивен. Така че това е нещо за абсолютно всички. Единият е по-доминантен, другият е по-отдолу. Добре, какво мислите за връзките, които няма значение дали са еднополови или двуполови взаимоотношения? Какво мислите за връзките, където са обърнати ролите? Примерно, мъжа е почеха. Точно, така не иска да го казвам, но ти го каза. Ами, това са... Не е ли много грозно отстрани? Ами, то може да е грозно, обаче човек, ако си търси това, ако си търси майка си и тя да си му казва какво да прави и така нататък, той ще си търси властна жена, която да го бие с къмшика и да му казва. Чакай, браво, може Бошко. Може да иска строга господарка, никой не знаеш. Не, иска си майка си. Едипов комплекс. Да. Аз си, мъже, какви сте, бе? Това го забелязвам много често напоследък. Не само пък, заведение, като цяло. Сега да не обвиняваме само мъжете, също го има и при жените. Търсят баща си. Някой да ги нундури, някой да е принцесата на тати. Това е най-нормално. Това и при мъжете, и при жените. То не е нормално, обаче това си се случва. То според търсенето и консумацията ми се струва. Окей ли е демонстрацията на публични места, според вас, на любовта? Натисканки по пейки. Това за е мен не. Ами това са тинейджърски. За една определена възраст това според мен е нормално. Колко? Тинейджърската възраст. На мен ми дава неприятно усещане. Аз не обичам да гледам хора, които се целуват на публично място. Дава ми изключително неприятно усещане, така че може би не бих си го позволила. Мисля, че съм аз единствената, която като ви доволка да се целува и то говоря вече да е някакво супер страстно. Да. Не знам защо, като го видя и се отвръщавам. Отвръщаваме. Може да са много красиви хората, може да от тях страхотна любов да излъчват. Отвръщаваме изключително много. Това нещо, като го видя и такава почвам наймете си става вече, нали? Тия неща са лични, личните взаимоотношения са за... Не само за вкъщи, нали? Няма нищо лошо да се прегърнете и да се целунете или да се гледате влюбено доли. Но почват ли вече някакви такива натискания, целувания, сезици? Да. Особено за хора нали, над определена възраст. Примерно, на нашата възраст. Да, примерно, не дърти мъдрици. Какво значи е вашата възраст? Вие на колко сте? Не, ние сме на 35. Да, аз съм още на 37. Извинявам. Другия месец ще станеш... Още си на 37. На 34, да. Другия месец ще станеш на 35, така че това не знаем кога ще излъчи, така че на 35. На 34. На 34. На 34 и половина. Добре, какво научихте за толкова много време на житейския си път? Аз лично нищо не съм научила. Аз имам още какво да уча за себе си най-вече. Тоест, не сме се родили научени и няма да останем научени. Така ще си отидам. Не научени. И много ни е кратък живота, за да научиме всичко. За съжаление. А толкова много неща мога да научим. Ама каквото сме дочули от тук, от там, използваме. Преекспониране на сексуалната ориентация в България. Мислите ли, че определен тип хора се опитват чрез сексуалната си ориентация да градират в шоу-бизнеса, на работното си място? Със сигурност има такива хора. Какво мислите за тях? Просто се опитват да бъдат забелязани. Има определен... Това е способа им да бъдат забелязани, да бъдат отчетени, да изпъкнат и така нататък. Аз не ги съм, в смисъл, кой както може. И то всеки го прави. Това не е само с ориентацията. Всеки, примерно, се облича по определен начин, защото иска да бъде забелязан и това е неговия начин той да покаже на света кой е, какво се интересува, неговите местата, които ходи. Така че това е абсолютно валидно за всеки един аспект при човека, не само с сексуалната ориентация. Говоря чисто за да привлече внимание. Това окей ли е според вас? Примерно, някой мъж изпълнител се появява. По един или по друг начин не може да пробие в музикалната сфера. Решава да каже, аз съм гей. И така, дори да не е гей, нали смисъл, просто да го каже е така, защото да си направи пиар.
Защо, защо се случва това според вас? Това не е само в България, това мисля, че е в световен аспект, не само тук. Значи това се случва, защото работи. Дали работи още обаче? То вече толкова хора го направиха. За мен е толкова нормално човек да бъде гей, че аз не мога да намеря този смисъл, че някой може да прогресира или да има някакви дивиденти от това, че си гей. За мен е, за мен най-нормалното нещо човек да бъде различен, да бъде дали е гей, дали по някакъв друг компонент той е различен. Това е нормално за мен. И ако все още има хора, които смятат, че с това могат да пробият, или все още има тълпа от хора, които смятат, че този човек им е интересен, защото е гей или е някакъв, значи малко, малко не сме на място за времето. Ами ние сме си малко назад в България, така че това все още си работи. Да, и питам, да. Това нещо все още, ако тъпчем примерно в щатите, да кажеш на някой, че си гей, транс, каквото и да е, никой няма ти обърне никакво внимание. Докато тук се правят предавания, канят ги по телевизията. Ама вие защо, господине, си сменихте пола? Ама не знам си какво. Мисля, че някаква... сетих даже за кога говорим. Да, някаква страшна новина, защото наскоро го гледах някакво такова. Ти защо видео? Си мислиш, че тук си поканена? Защото си мисля, че си гейдър и това. Не, те според мен или са ме поканени, защото съм чернокожа, или защото си мисля, че това съм гей, не знам. Това няма да коментираме това. Не, аз просто харесвам контента ви в TikTok. Иска да си говорим не и за гей обществото. Не си ми поканена, защото съм чернокожа и защото може би си да мисля, бъдем че наясно. Не е за това. Не е за това. Не е за това, просто изпитвам симпатия към вас. Иска да бъдете си. Добре, какви симпатии изпитваш към нас? Имаме ли новина? Хора, имаме новина. Как беше в началото? Или приятел, или искам да чукам някой. Няма средно положение. Мъже, момичета, научете се вече. Да, или секс, или приятелство, или бира. Да. В това случай. Мислите ли, че българинът е дорасъл до там да приема не само гей обществото, ами различните в България? Не. Не. Що? Защото ако излезеш малко извън София и влезеш малко по селата... Добре, хората... че не каза провинция, ще шаха да не издъстат. Ами, не. Сега, за големите градове не знам, но наистина така. По малките си села и там, където населението е предимно възрастно, застаряващо, няма млади хора, няма нищо ново там. Тия хора са си свикнали да си живеят по един начин, който изобщо в техния начин на живот няма и в града гелове, го има. Няма... Точно това ще кажа, че мъж го има и в града го има адски. Да, и в градовете го има, но да, по-така някакси... Но ако има са... млади хора, би било по-добре. Но в западащите региони, за съжаление, на България, това е абсурдна тема. Това си е менталитет. Просто да посочиш някой да кажеш, той е такъв, такъв и такъв, вместо да се гледаш в себе той си. Той е етикет. Да. Като се замислиш, примерно, аз съм имала проблем. Казах в един подкаст нещо за свирки. Сложиха ми един етикет. Това мъжът е нашия въображен приятел. Той така минава от време на време. Да, здрасти. Ако има бира, Джони, си молят. Да, не, не ги пуши, момичето са готови. Те сложиха ми един етикет, край, Ивка говори за свирки, това е положението. В момента каквото и да направя, ако ще да говоря за ядене на физика, има един етикет, който е сложен върху мен и край. Ти в момента искаш на нас да ни усвоиш. Да, в момента се обичаш и на нас. Аз се опитам да не съм сама. Да, да го разделим. Да го имаме. Да, аз се опитвам да ми направя съпричастни, казвам на това нещо. Така че, да, слагането на етикети в България е много голям проблем. Та курва, она, не знам си каква била, защото просто се облякла по някакъв по-екстравагантен начин. Ония гей, защото е сложил розова фанелка. Добре, това според вас кога ще приключи? И тия са гей, защото си викат жена ми и аз. Точно така, да. Аз и жена ми и аз. И третия. Още да. Няма етикет. Защото реално ние никъде не сме го обявили или не сме го... Няма, ние сме си женени. Жена ми и аз, аз и жена ми. Вас питат ли ви често? Никой не ни пита. Искам да ти кажа, че по принцип хората не се интересуват толкова от другите хора, да, колкото от самите себе си и те как изглеждат. Така че, нали, това са пълни глупости, че на някой е много му е зор, Ивка бебе, свирки ли прави или подкаст прави. А, добре. Много им е зор. Те ги интересуват, те как са си, добре ли си изглеждат и само викат, добре, че не съм като Ивка бебе. Тоест, стигаме до там, че горе-долу избиват комплекси. Без значение. Много по-лесно да се вгледаш в някой, да почнеш да го критикуваш за нещата, които реално ти не би бил или които би или... искал да бъдеш, но нямаш смелостта да бъдеш, отколкото примерно да седнеш и да кажеш, аз искам, не си харесвам това, това и това, искам да променя в себе си това и да работиш в тази насока, така че е много по-лесно просто да посочиш, нали, той е много български менталитет, да сочиш някой, българи не обича, нали, когато не може сам да се справя с проблемите си, да кажем.
Ще падне. Не, не пада, пада. Дръж. Жена, изпотруши, имаме всичко тук. Е, това беше ефект. Джони, моля ти се, майко. Не падай. Ела, заповядай. Това търсен ефект ли беше? Това го слагаме за начало на нашото интервю. Джони, това що така? А, да подпира. Най-застопорен. Имате ли лаутсът? Супер. Харесва ли ви лаутсът? Харесва ли всичко. Добре, стига сме говорили за гейзъм отношения. Стига достатъчно е според мене. Как протича една перфектна среща според вас? Теси. Според мен протича, ако след това не я помниш. Това значи, че ти толкова си се вълнувал от този човек, че реално си бил доста глупав на тази среща. Mm-hmm. Аз поне така си го представям. Mm-hmm. И желанието да имаш втора с този човек. Ако нямаш желание за втора среща, значи първата е била провал. Тотално неуспешна. Ти какво ще кажеш? Аз ще кажа, не знам дали не трябва да я помня. По-скоро аз бих я запомнил и даже бих си запомнил моментите, които най-се ми направили впечатление. Да, бих си ги проиграла после, като се прибера. И така бих решила дали... Защото мога да има нещо скапано в тази среща. Да, обаче, ако 100%. Има някакви яки моменти, бих си ги запомнила и бих дала шанс за втора среща. Аз не бих излезнала с теб на среща след това. Що? Аз си запомна. Да. Значи тя помни само добрите моменти. Тоест, ако нещо някой се издънил някъде сега. Аз съм така, в смисъл, какво паса? Ай, са. Всеки бърка. Аз не съм много взискателна. Така, смисъл, не хода, ама. Не съм много взискателна, както виждате, щом са още с женичка да се разправим 6 години или колко станаха. Значи нямам никакви претенции даже. А добре, опишете ми перфектната среща. Вечеря, разходка навънка, пикник, секс на плажа. За мен е кино. Аз просто обичам такова на кино. Да не общувам много. Аз много интроверт. За женичката, значи за интроверт човек, перфектната среща е да отиде на кино, да вмува пуканки, да не разговаря с другия човек. Да. Тоест той не се среща възможно с този човек. Възможно най-малко комуникация. Той просто има някой до себе си. Така да си го усеща до себе си, да си го изпрати после. Точно така. И да се привърти и така. А перфектната първа среща завършва ли с секс? Не. А за мен е зависи. Не. Никакъв случай. Ако усета страсти, да. Тоест няма такива работи. Ръгай да влиза. Давай, това е да влиза. Не, за мен зависи от човека. Ако много ми харесва, така ще си завърши, със сигурност. Ама да, защото повечето хора е така. Бях чела в интернет, момичета си коментират нещо. Ама аз му пуснах на първа среща и отдолу хранеш. Ама брутален хранеш. Ти си лека, ти си дезал си каква. И ми не какво. Според вас... Какъв съвет да радем на тия младите момичета? Кога да пуснат? Когато го усещат, индивидуално, абсолютно. Когато ако се чувстват привлечени от мъжа, жената или с който там се срещат, независимо от пол и така нататък, ако го усетят, ако се чувстват привлечени, ако се чувстват, че то човек им харесва, имат му доверие и искат да си легнат с него, лягайте си. Няма какво да го мислят. Какво го мислите? Да. Няма да си легна с някой, който много ми харесва, защото утре ще ми кажат, типа си ебати курвата. И ми хубаво. Баба ти панка ще ти се обади по телефона, ще зор. Каже, да. Мойто момиче! Бабичките пред блока ще любат семки и ще кажат, ето тая пак се прибират. Ще минеш по алеята на срама сутринта, защото момчето си е тръгнало в 5 часа сутринта от теб. А също не съм осъдител на хората да правят това, което имат като импулс, просто за мен не работи. Да. Може да ми се случи, нищо не казвам. А някой въобще случва ли ти се? Не. Никога секс на първа среща такива работи аз съм, няма. Аз съм доста особена, да. Ти си чешит. Да. А кога най-рано ти се е случвало секс? Първо на един месец... Три години! Ти... Добре? Мислиха си. Да. Три години! Ти какво прави 3 години, бе, жена? Хови на кино. Хови на кино. Има опуканки. А ти в тези 3 години какво ще седя? Купува опуканки. Чакай, сега, не 3 години купувах пуканки. Много тъжна история, мъж. Емен бомбони. Защото си ги сипвал в пуканките. Чакай. Емен бомбони се изсипват в пуканки. Ти не си ли чувала? Това е, че са толкова пуканки солени с Емен бомбони. А добре, те не падат ли долу на дъното? Не падат. Не падат. Робиш си. Отгоре си робиш. И Диана Джонс, разбираш. И като бъркнеш тъмното, не знаеш бомбони или пуканка. Абе, много е яко. Сега съм сигурна, че ще го направиш следващия. Ще го направя. Да, ще го направя. Какво ще гледаш? Тор. Тор? Тор.
Тор. Тор? Не, съм го виждала, знаеш ли? Да, бе. Да, къде? Той снимаше в университета, където учих в Лондон. Изглежда ли по същия начин? Абсолютно по същия начин. Изглежда и сцените, много пъти съм го засичала, защото беше два раза, за да влезе на лекция, трябваше да мина през него. Mm-hmm. Брутален, да, мъж. Mm-hmm. Е, с този мъж бих имала първа среща. Даже няма да има среща. Даже, знаеш какво? Кил, не мърси. Аз бих яла буханки с този мъж. На първа среща. Да. С бомбони. Не бих излезла. Какво идея, смисъл? Не е тип мъж, който примерно би излезъл, но е така на среща, дори примерно да си нямаш гадже. Аз не съм казала, че си имам. Аз не съм и питала, няма, то си е твоя работа, имаш ли си нямаш. Сега аз не съм. Не бих излезнала с него. Да. Ами, не знам. Не е човек, който ме привлича, специално този човек. Опс, стой. Не сте се чували отдавна. Не, не сме. Не ми е звънял, но може. Ма той ти звъни. Тук имаше така размяна на погледи, усетих. Какво мислите за ревността? Ревността по-скоро засилва любовта в една връзка или по-скоро разваля всякакъв тип взаимоотношения? На мен ми дава инерция за страст. Не знам как звучи това, но при мен има го като фактор. Действа ти като двигателна сила? Има го, да. По-скоро. А ти? Аз по-скоро мисля, че разваля това нещата. Ако е в рамките на нормалното, говоря. Ако е в рамките на нормалното, окей. Да, да, говоря в рамките на нормалното. А какво разбираш под рамките на нормалното тогава? Еми, абе, като цяло не знам. кое всъщност е нормално. Добре. Докато е в рамките на това, много-много да не ти се влиза в личните граници. Ти къде поставяш личната граница? Поставям я там, докъдето... Примерно, може да ми питиш да, къде отивам, с кой отивам, окей. Но да е примерно нещо нон-стоп и след това да има, нали, коментари, какво, що и какво. И аз примерно да преразказвам, да трябва да преразказвам цялата вечер къде съм била и какво съм правила. Това вече ми влиза в границите и не съм съгласна на това нещо. А, да си ти ревнивалиш? От 1 до 10 колко? И 12. А ти ревнивали си? Да, обаче според мен е 5-6 някъде. 5-6 не е нещо да удря тавана вече. Не, да. Кое е най-глупавото нещо, което сте правили от ревност? Оф, робила съм в чуж телефон, това е много гадно. Да, и какво намери? Еми, всичко това, което искаш да видиш, реално. Ти затова влизаш и робиш. Това, между другото, всеки, който го питам това нещо, всеки казва, че е намерил. Който търси, намира. Естествено, то е... Най-малкото имаш неща, които в контекста и извадени не звучат по начина, по който ти си вложил, каквото и да си вложил. Така че със сигурност и в моя телефон в някакъв момент да намериш нещо, най-малкото имаш кореспонденция с приятели, която може да не е окей за партньора ти най-малко. Примерно, да. И може да нараниш, така че всяко едно нещо води до това. Така че винаги, дори да светиш като свеж, ще намериш за какво да... Защото в твоята представа ти, за да влезнеш, ти търсиш нещо. Естествено, ти вече подсъзнателно търсиш. Представа, да, така че каквото и да видиш, то ще е обрисувано в твоята глава по много страшен начин и ти ще видиш точно това. Може да не е така. Значи момичета на ровете в телефоните, защото ще останете разочаровани. Да. Ние жените сме много по-емоционални. Да. Един мъж, ако види нещо, той така ще прерови телефона отгоре, че въобще няма се занимава с глупости. Макар че има разлика пак от мъж до мъж. Кое е най-ревното нещо, най-ненормалното нещо, което си правила от ревност? Ми, не съм, аз не съм ревнива толкова. Тоест, не си ровил в телефон. Телефон не съм ровил. А къде си ровил? Не мога се разправям. Рова по други хора. О, брат, много гнусно. Това направо беше. Общо, взето клин избива. И ми. Ако усетиш, че има нещо от другата страна, ти решаваш да му го върнеш. Не, не, че решавам да му го върна. Ама, в смисъл, като виждам, че някакси нещата не тръгват. А що просто не се разделиш с този човек и вече да си хващаш пъти, защото трябва да... Ма чакай сега, скандал ли види? Аз към това че не искам. Нещата отиват към бой. Ивка Бейба разделя хора. Женичка, добре си. Новото ти ампула. Добре си мисли, женичка. След свирките и разделяш това. Тя е малко Жоро Игнатов са нещата. Не знаеш, кои са... Как ще реагирате?
Добре, поговорихме си за ревност, нека си говорим за любов и за хубави неща. Нека ти секс. Докато си тръгнем от тук. Да, да. Нямам време да разбираш. Да. Още не знам какво правя тук. Как отговаря на това диванче, как отговаря на тези въпроси. Провокативни ли си много? Не. Ами... Супер съм и какво? Чакаме да отговоря. Секс под въздействието на алкохол. За или против? Не, аз мразя алкохола като цяло. За тебе знаме. И тя всичката не пие, ама... Аз съм много против. Аз не мога. Аз съм... Да, правила съм го, ама... Ама какво значи за или против? На кирка. В смисъл така... Е, не, на кирка. То на кирка не става. Е, как така не става? Да, някой ако ми каже, че на кирка дете не може да си дигне... Знаеш колко хора се събужили сутринта до някой без да знаят въобще кой. О, не. Еми, не знам, аз с такива хора не съм била, дето не знаят кого са били. Не ти се случва. За мен винаги е било странно и как хората казват под въздействие на алкохол имам бели петна и не помня вечерта. За мен това е много страшно. Аз много чу. Да, съм имала много един е път, два пъти такива бели петна, ама това са откъси. Но, откъси. Частично да. Само. Частично. Някакви не е било просто... цялата вечер. Не е било цялата вечер. Не е целият вечер. Филм. Не е целият филм, просто някои неща интрото. Съм ги изпуснала или съм... Да. А добре, под въздействието на наркотици. Не само за вас. Въздействието на марихуана много хубаво се прави секс. Добре ли да кажа. Харесва ли ти? Аз съм никога. Против. Много е добре. Аз просто съм против. Тези ти въобще какво правиш? Ям шоколад. И ядеш пуканки с сема. Да. И направиш секс в киното път. Това? Не. Не, защото трябва да яде. Добре, секс на публични места. Ами не само за секс ще си говорим. Е, при това за гей. Еми, секс. Аз съм за. Тя обаче вие е коренно противоположности. Секс на публични места. Еми, ти? Не, за тази не, сме против. За мен секс трябва да е клинично чист. Тоест, в лаборатория. За да се случи, трябва да има абсолютно на чисто място, да имаш условията за това. Са, извиняй, ама не е моето. Мръсния сансьор сега. Е, не говорим за мръсния сансьор. Да. Говоря първо на плажа или... Мръсно е. Или... Мръсно е. В значи всичко, парк, което не е минато през рези и... Не става. Аз имам окъра. На... Не, за мен кое е най-странното място, което се прави секс? Странно. И те не са странни местата. И сега ще каже... Гол... Смисъл кола, мол... Мол? Вход. Да. Вход? Това ясно съм го правил вход на маршрут. Само ми кажи къде е, в кой блок да не ходя там да не повтарям. И що бе, то е пълно с жилищни сгради. Ле. Кога една връзка според вас е приключила? Кога няма накъде да отидеш повече и казваш край? Когато явно има доста проблеми и от двете страни, но вече няма желание и няма ресурс да се опитат да променят нещо. По-плътен отговор не бях получила. Ти какво мислиш? Аз съм съгласна с нея. Ти си просто съгласна. Аз съм просто съгласна. Вие имали ли сте раздели някога по-тежки? Как се преживяват разделите? Моите всичките раздели са тежки. По колко време после ти отнема да... Аз съм изключително моногамна в желанията си. Имам предвид, ако искам да бъда с този човек. Значи аз искам да бъда с този човек и минавам през много трудности, за да бъда с него и не се отказвам на първото нещо. И се боря до последно за отношенията си и може би, не знам, доста. В смисъл, винаги съм в сериозни отношения. Нямам такива нямаш хаотични, да. Мимолетни изживявания. Не. А добре, как преживяваш на раздела? Трудно. По какъв начин? Момичетата много често плачат, напиват се, ходят по дискотеки, не. Правят секс с други хора, не. Мислейки, че това ще ги утеши. Не, това минава през мен като някаква тъга. Минава като нещо болезнено минава през мен. Със сигурност не го запълвам с ходене на дискотеки, танцуване и такива неща. Не е моето. Аз съм малко по-драматична. Да, тя женичката и да е щастлива, не ходи по дискотеки, не танцува и няма нали, такъв вариант. Няма такъв вариант, пък ама ли при раздял. Да. По-скоро се затварям в себе си и го изживявам. В смисъл, оставаш сама с себе да, си. Да. Колко време отнема? О, не знам. При тебе колко време отнема? Последното, према. Не знам. Наистина не мога да ти отговоря за това, защото може и с месеци това нещо да се случва, може и продължава повече. Аз имам познати, които
И така има един човек, който им остава за цял живот, дето се вика. Mm-hmm. И всеки път, като го видят и казва, бе, тук нещо почва да ме върти в стомахчето, почват някакви мисли вече, дали да не се върна към този човек. Мислите ли, вярвате ли... чака, ти ще се върнеш. Вярвате ли в това, че когато една връзка приключи, първо се виждате след година и половина и може да продължите пак там, където сте оставили? Според... Аз не мисля. Че е възможно. Аз мисля, но не точно в тази конфигурация, за да бъдеш пак с този човек, значи не трябва да там, където сте оставили, трябва да абсолютно наново да тръгнете и да продължите в някаква друга посока, защото ако тъпчете на едно и също, значи... Mm-hmm. Защото си го представям... Не вървят най-добре. Да, представям си го, че в тази година, в която вие сте разделени, вие сте израснали самостоятелно един без друг в някаква положителна насока и за да решите пак да сте заедно, това би било надграждащо във вашите отношения. Не... А пък може и изобщо да не са пораснали нито един, нито другия и да се върнат още по-вкалта. Може и по-назад. Така че според мен, ако особено е била някаква дълга връзка и хората се разделят, трябва да има някаква пауза, така поне година, година и нещо, mm-hmm. където да нямаш комуникация с този човек, за да не си... да се осъзнаеш къде се намираш, защото аз това не го разбирам. И ние вчера скъсахме, ама утре сме на кафе. Или казваш край, край. Това не е нормално. Ма при мен това не е приключване. Аз не мога. Това не е приключване на отношение, това е влачене. Определено. Масово хората някакво. Това е влачене и някакво такова едно, ма нали, ние ще сме си. Едно нещо работи при теб и друго при друг човек. Така че това, въпрос, което работи при мен и при тебе, не е еквивалентно за другите хора. Като цяло, ако приключваш някакви отношения, е хубаво да ги приключиш, а не днес сме скъсали. Това е хубаво за тебе, така разбираш ти нещата. И mm-hmm. Много хора остават приятели, въпреки че аз съм на мнението, че когато имал някъде любов, много трудно ще запази приятелско взаимоотношение. То не е приятелство. Това. То просто не е скъсана връзката. Тоест, те не са си приключили връзката. Рано, ментално, аз може имам. Би съм. Да. Ти имаш? Имам такива случаи, да, и за... И човекът се превръща в един от най-добрите ми приятели, без да има абсолютно никаква ревност или някакво равно... Мисля, няма някакъв проблем. Изключително. Ама веднага чисто... след като сте приключили връзката си. Не веднага, но много в кратък период. Точно да. Това е хипотетично. Ако това се случи, колко време трябва да, въпреки, да мине? Според мен е различно. Ами, не знам. Въпреки, че пак ти не мога да знаеш другия човек реално как се чувства. Той мога ти кажа, да бе, ние сме си окей. Okay. Всичко да. Е топ, обаче да. При него нещата да си врат, сеш се. Такам, че за ти може да хора го, различни. Да, ти мога да го казваш, нали, окей, ние с тебе по-че, опа. Иска да избегам. Нямаме нищо, всичко да. Е окей, okay, обаче другия човек да вика, да, нямаме нищо, обаче, нали, така да ти казва и да те оставя с това внушение, че всичко е окей. Okay. Но при него да си тлее нещо. Много хора някак си го правят с цел точно това, да се върнат към човека. Mm-hmm. Искат да запазят топлите приятелски da. Взаимоотношения. Именно да си оставят една вратичка. Да, си отва... да, точно така. Да си оставят една вратичка, да кажат, е, там имам нещо сигурно. Аз ще ходя, нали, наляво, надясно, mm-hmm. ще си правя кефа, ще штракам с пръсти. И в един момент ще се върна при този човек. Което е малко тъпо, защото този човек едва ли не се явява втори da. Избор. Как тежко въздиша. Да. Според вас трябва ли да променяме личността си, характера си в едни взаимоотношения с цел да ги запазим? И до каква степен? Така звучи много... То не е трябва. То се случва според мен. Защото ти да искаш да пазиш едни взаимоотношения с някой, малко или много трябва да се нагодиш по него. Разбира се, и трябва да работите взаимно. И в случая трябва да се научите на компромиси mm-hmm. взаимно. Да се научите на уважение и реално да избягаш от сянката на собственото си, как да го кажа, саможивлек mm-hmm. и да започнеш да партнираш с този човек, който е адски трудно. И звучи, нали, аз поменям себе си заради тебе, но то някакси mm-hmm. много по-красиво е. Смисъл, аз се подобрявам, за да бъда добра в тези отношения, защото аз те обичам и искам да бъда с тебе, което трябва да е... двустранен процес. Много хора не разбират това, че една връзка се гради на компромиси, масово на компромиси, но колко голяма част от себе си може да загърби един човек заради едни взаимоотношения? Не трябва да губиш личността си. Ние не говорим вече, трябва да има някакъв баланс, защото ако... Тоест, това пак не е не трябва, ами
ти ако прецениш, че, нали, окей, да, аз съм готов да, да загубя личността си само и само заради теб. Това е твой избор. Ама така се обезличаваш. Ама това е негов човек... избор. Ти не мога да накараш да прави обаче... друго. Не, не, добре, ама в другия човек няма ли, да, иска... няма ли да стане... В смисъл, той иска да бъде с тебе, защото ти си това, което си. И реално той те приема. Да. Да. Той те приема с твоите положителни качества и отрицателни. И в един момент, ако ти станеш всичко това, което, примерно, ти се обезличаваш, в един момент ти, ти губиш позициите пред този човек. Вие не сте равни. Вие сте просто хора, които в един момент просто трябва да се разделят. Ама те хората така или иначе не са равни в отношенията? И ми даде, но все пак трябва да има някакъв баланс на нещо. Не може да, да е... трябва, но въпросът е кой доколко си допусне да се обезличи. Е. И то, който иска, нали, нещо да промени, т.е. доминантния. Да, да, точно така. Колко големи компромиси сте правили вие във вашите връзки? Правили сте. Кой е най-големи? Абе, аз да ти кажа, не съм била с хора, които трябва да правя големи компромиси. В смисъл, всичките компромиси, които съм ги правила, са били нещо, което ми е лесно, което не е нещо, което да ме промени мене изцяло. Примерно аз да, примерно да спра да излизам, да не пия, да не пуша, да не, не знам си какво. Хош, да не... Не, това, така иначе не го правя, когато съм в отношения. Така че няма нещо. Няма нещо, което, няма нещо, което да, да нещо го възприем да като толкова да. Голямо, че да каже, бати, аз са тук заради той или заради ония не мога да правя. Винаги съм била с хора, които са отворени към това, аз да си правя каквото си искам. Това е супер. Дано и хората да си намерят такива хора, които не искат да променят, защото в един момент се озовават с хора на различен човек от тях. Mm-hmm. В един момент аз се хванали с едно диво същество и в края агънце. Което е много грозно. Аз съм виждал много такива случки, предполагам и вие, което трябва някакси да се избегне. Така, сега дай си знам, че няма да говориш на следващия въпрос. Обаче аз все пак ще го задам. Кой ще ни гледа толкова дълго време? Ние не, няма да ви гледа толкова. Ето този нека нас. Нека ни гледат. Да, и гледаш, влизаме навсякъде. Ще си ни гледат. Всички новини. Как точно се случват секса между жени? Днеска бях пуснала един въпросник и бяха ми задали такъв въпрос. Как точно се чувства? Се случва. Как точно се случва? Технически. И физически. И това ти го задават въпрос. Да, значи това е въпрос да в 2022 година. При наличие на толкова много порно. На толкова много информация. Ти трябва устно да зададеш въпроса как се случва механично. Физически. Там... Физически. Да, да. Как, какво се прави? Или... Да. Да, туториал. Това според мен е въпрос на някой, който е на 10 години, който явно няма достъп и има родителски контрол върху тая информация. Затова или ще го изчакаме да стане на примерно пълнолет или на поне 15-16, така че да има достъп до интернет да и до да тази информация, да влезе да види. Добре, преминаваме към следващия въпрос. По-дълъг или по-кратък секс? О, майко ми, а още ние сме секс. Ами, значи ние сме дошли при Ивка Бебе. Не сме дошли при гала на кафе да ни пита там за сутринта как си пиеме кафето. Дошли сме при тетая. Тетоо парцал. Тетоо парцал. И тя това си пита. И винаги да, мога да добавя към по-дълъг или по-кратък секс. И вярно ли е, че по-дългия секс е по-хубав? Ма това си е толкова индивидуално. Ама това е чисто механично ли ще попитам като човек от предния въпрос? Чисто механично там. Това е толкова индивидуално. Еми, не знам. То па колко и дълго, нали? Са относително е. Добре, колко значи... трябва да трябва един по-факт? Колко като време трябва? Ами аз знаеш какво да ти кажа, аз повече от час и малко не мога да се разправям. Айде, не мога да се разправям, аз цяла вечер глупости ти правя. Аз съм също. Аз имам да си спа, имам си да си почивам. Може би от възрастта, не знам, ама повече от час и половина не мога да се разправям сутринта пак. За мен е 15 минути си много, ако трябва. Субличането и капорето. Аз нямам време, тук имам подкаст 11 и минути. Влаза трябва да отиде 11 минути и половина. Това зависи. Това е, защото аз свършвам на 10-та минута и половина, след това оставам нали, малко време на и партньора ми да свърши. Айде, и вече ги пускам по трасето на ски ход. Да. Храна. Преди или след секс? След по-скоро. След. Дай си.
По всяко време. Не, не, не. Не. Аз просто съм много раздвоена вече. Вие само за някакъв секс говорите. Не, ние. Аз съм поканена тук. Тя просто отговаря. Тя просто отговаря. Държа, че отговоря на въпроса. Държа, да. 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 След. След секс. Да. Един път бях направила грешката да имам при секс. Знаете ли какво се случи? Да. Не е много културно да го казвам. Тук сега все пак 10 годишни деца ще ни гледат, ама хапнах си бургер. Чакай, 10 годишни деца ще ни гледат и ти... Шегувам се. Майките, беги мама да не... Сега да не атакува. Не, няма да ни гледат 10 годишни деца. Ще ни гледат. Не мисля, че след нея няма да има хейтери, разбираш. Аз толкова се гордех с... Значи нямаше хейт, нямаш нищо. Точно. Значи нямаше хейт. Ние затова нямаме толкова последователи, защото нямаме толкова хейт. Имате достатъчно много последователи и имам още един въпрос. След това четем хейт коментарите, които са... бяха само три при вас. Ева, толкова си което... открил. Не, наистина, имаш... рових много. Рових към 100 клипа гледах. Нямаше почти хейт. Хората се радват. Отговаряте бързо. С коя известна личност бих правил секс? Анджелина Джоли. И брат Пит, ако може, двамата. Тройка, да. Да. Разбрахме, че Тор няма, и Джонни, да? Деп мога. Не, да, няма да отговоря. Джонни Деп. Ти не. Добре. С коя известна личност? Рускинята. Рускинята? Айде, сега ме почна. Коя има една руска певица. Зивърт? Не. Не. За други не се сещам. Това е... Тя женичка да си. Знае, тя никой не я казва, че си я пази. А, да, тя си е само за нея. Сам съм си рекърц. С коя известна личност бихте имали брак? Ими, аз съм в брак, така че не мога да имам. Няма такива работи. Дай си. С рускиня? С рускиня. Значи искам да си сменя мнението. Давай. Не знам с кой. След малко ще ми кажи. Ще си го измисля някакво. Малко ми кажи. С коя известна личност никога не бихте седнали на една маса? Освен с мене, нали, очевадно след това. Личност. Никога не бихме седнали на една. О, мисля, че няма такава. Няма такава. Защо да има такава, да. Няма някой, който ми е антипатичен. Няма някой, дето много-много да ме дразни. Няма някой човек, който като го видиш по телевизията или където да говори, да те дразни. Не. Вие сте първите. Да. Сериозно? Да. Всички хора тук изредиха. 10. 10 имена. Ма не, аз не мога да се сета изобщо. Да, някой, който ми е. Така. Ние толкова и ги следиме, известните личности. Вие се пускате в TikTok и почвам да бегам, бате. Хейт коментари. Това е първият хейт коментар към Деси. Бате и вампира си. Верно е. Потвърждава. Да. То не е хейт, то е истина. Те, за даже, едни хейт, за мога, други истина. Аз не мога да го нарека и хейт дори. Не е хейт, то е истина. Аз ти казвам. Ама не, не, в смисъл, защо хората си мислят, че ма си вампир? Вампир пълен, не пие, е не пуши, не излиза, отех си седи, пълен, правилно. Кой е това? Си го последвам. Няма ми да е, после ще ви го прате да го видите. Вие пипате ли се двете? Пипаме се. Това хейт ли? Това хейт ли? Аз пак казвам, не обичам да ме пипат, не ли знаеш? Бега, ма я те пипам. Не обичам. Женичката си обичаш да ти пипам. Не. Особено съм, както казвам. Да. Мана, как се излагате, крещиш като луда, това е за тебе. За мене? Да. Аз креща? Да. За мен? Да. Боже, не може. Аз имам силен глас, да. Това между другото още от детската градина са ми се карали, са ми тропали там, че ми е много... Че викаш? Не, че много ми бучи гласа. Защото ти е по-нисък аут. Нисък и... Е, голяма работа. Да, то просто защо жена ли си, мъж ли си? Да. Още бучи тук. Още буча, да. Не, тя просто я подразгав. Тя може да е войс-овър на такива. Мога да съм. Сега поканете. Поканете ме. Ето официална покана в момента имаш. Имам чувството, че си давате парите за TikTok. Ние си даваме парите. Да, това беше. Ние пари нямаме. Как да ги даваме за TikTok? Как да ги даваме? Няма. Да плащаме. Бяхте отишли някъде на почивка, май в Париж. И къде бяхте? А, не, в Испания бяхте. В Испания бяхме. И тоя коментар е оттам. Че сме си давали парите. Че сме отишли специално заради TikTok. Явно човекът това си е помислил. Изкарала съм черно на бяло, това пише. Давате ли си парите за TikTok? Не, даваме си ги за екскурзии. И като сме на екскурзия, снимаме и някой TikTok. Да. Така. Кажете къде е следващата дестинация, къде че ходите. Еми нямаме още такова.
Още не сте. Финансово сме нестабилни. TikTok не ни плаща нищо. Кажете от TikTok, че не се е изкарал чак толкова. От TikTok не се е изкарал никакви пари. Ние не сме изкарали никакви. Ние стотинка нямаме. Ние сме на минус даже от TikTok, защото лампата си намерих 50 лева на улицата и си купихме една такава. Да я снимаме сега, за да може нещо покрай нея да изкараме. Ние нищо не изкараме. Ами айде верно. Ще трябва да се снимаме. Тази жена според мен изкарва в TikTok и не може тук. Тя не изкарва в TikTok. Искам, сега ще си изкарам телефона да ви покажа на вас и на хората, които ни гледат, петте човека, които ще ни гледат. Няма да кажа на роднините деца, че станат. Е, супер. И на моите мама, и на тати. И там имаме два. Може има цял бок. Супер. Мога да фанеме. Ще ви покажа, че всъщност от Wi-Fi, които съм пускала, съм изкарала около $3.50, с което не знам какво точно мога да кажа. Там отидат апотиите с розичките и глупостите. А, баш, с гифтовете. Е, ние имаме 30 цента. Ние сме им забранили. Да, и сме им забранили да. За такива глупости да си дадат за парите. За какво всъщност, да? То е социалните, абсурдно. Социалните мрежи всъщност имат ли влияние върху взаимоотношенията на хората? Последен въпрос. Ами, тяхните лични имат... ли? Личните взаимоотношения, да. Имат, да. Защото има много хора, които... през социалните мрежи и живота им минава през социалните мрежи. Значи ти разбираш някой как е тъжен, как е весел, как е страда, как се разделил с гаджето. Защо го пишеш? И всичко, не, или се пише, или са постове, или са песни, или са не знам си какво. И после оня другия вика, ти какво си познал това, какво искаш да ми кажеш и си стават скандали. И почват да стават скандали. Да, но това е абсурдно според мен. Има ли война между тиктокъри? Айде, сега кажете си. Ние сме толкова далеч. Абсолютно. Ние сме чакай, бе, жена, ние не знаем, може да има такова нещо. Ма ние нямаме никаква идея. Ние казвам, че не знаем. Да, никаква идея не знаем. Ние сме като някакви аборигени, които някой ги е пуснал някъде. Ние сме си точно леличките картички от Фейсбук, които са и в ТикТок. Успешна сряда. Успешна сряда. Добро утро в сряда. И изобщо не знаем какво се случва, кой тиктокър срещу кой тиктокър или пък. Аз също не знам, между другото. Не съм наясно, но това ми бяха написали на мене под един клип, че някой тиктокър там не ме бил харесвал, бил му нахранил някъде в някой лайф. Ага. Вас хранят ли? Или да, още не? Ние никаква представяния. Ние лайфове, ние дори самите ние не пускаме лайфове толкова често, и колко тупа битки никога. И това, аз битки на вие хората знаете ли, че аз от 2-3 дена към 11:30 пускам си TikTok и цъкам умишлено на лайфовете да видя какво става. Искам да задам един въпрос. Това трябва да се излъчи. Защо след 11:30 само някакви изроди, ама наистина аз не се... мога да нямаме вече последователи в TikTok, обаче в TikTok е пълно с изроди. От 11:30 излизат и почват да просят. Това според мен е новата... Да, просят пари. Поискат пари ли? Пари искат, защото те, нали, да, се плащат тия... Да, да, плащат с гифтовете. Гифтове, глупости. Това според мен е просията на 20-22 година. За петте човека, които ще ни гледат, нали, така. Общо 10. Искаме да да кажем, общо 10, те другите са роднини, нямат... Няма значение. Те няма да дават гифтове. Ние можем да ни... Да, това е абсурдно. Те човека, чакай, искам да отправя. Моля ви, не ни пращайте гифтове на госпожата също и тя няма. Да, и аз не искам гифтове. Тя си сложи цици вече, не ги пращи. Пари има. Това не означава, че няма нужда от пари, нали? Да, но не от гифтове. Поддръжка, нали? Не от гифтове, определено. Не желая влакчета да минат през мен. И някакви хора, дето... Аз съм в шок. Но кой ще ни гледа 20 минути? Пусни си, ще ни гледат. Ще ни гледат. Без въпроси, отговаряме на трета секунда. Да. Кое е първото нещо, което забелязваш в един човек? Аз съм готова. Давай. Ръцете. Добре. Ме е много важно. Ми, лицето. Лицето. Mm-hmm. Кога се написа последно? О, 2016. О, вчера. Мисля, че ония ден. Ако можеш да избереш една суперсила, каква би била тя? Да чета мисли. О, край. Много, много гадно, да. Нещата между нас приключиха току-що. И аз бих чела мисли да ти кажа. Колко дом. Ако можеш да бъдеш друга известна лично за един ден, коя би била тя и защо? Нямам такива напъни. Изобщо. Не би. Не, в смисъл аз съм си. Сам съм си рекърт. Аз бих била... Аз бих си била Бионсето. Бионсът. Малко е така, се разходваш Джейзито.
Едно концертче, ау, е така малко да съм дива, много се изкепва. Чакър, чакър, да. Чакър, так. Ау, the single ladies. Да. Уича, много беше ми хареса. Изключително приятно. Гониш, благодаря ви за това интервю. Ние ами, се де си вече е гладна човек. Иска да си ходи. Си се под... Трябва да ми подготвя. Зададете по един въпрос в края на всеки един подкаст. Ви давам поле за изява. Измислите ли го? Аз не съм. Да, и ти си. Ти казваш, че си спасяваш положението тук с тия неща. Чакай сега, един въпрос, ма личен ли къв да е? Къвто решиш. Къвто си искаме. Аз съм ваша рубиня сега. След като ви разпънах на кръста. Добре, ти защо ги сложи? Защото избивам комплекси. Добре. А мислиш ли, че е достатъчен размера за комплекс? Не. Не отговаря на комплекс? Не. Окей, значи да очакваме повишаване не, на комплекс. Не, няма да го преживая. Това втори път. Достатъчно си. Добре. За момента. За малко комплексче, малко за малко комплексче, ама аз съм 1.57. То при мен е малък комплекс. Скъпи приятели, благодаря ви, че бяхте с мен и този път и ме изтърпяхте. Ако, ако сте ни гледали до край... Браво! Обичайте се, направо прекръстете се. Обичайте се, посадите ги в TikTok, в Instagram, във всички социални мрежи и в Facebook да гледате картичките как поства всеки да, ден. Да, да ги напишеш, че кой ще ни последва, кой ще ни търси. Естествено, оставям линк толкова в описанието. Цък, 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 цък. Кажете нещо на хората за чао. Ами хора, благодарим ви, че ни изгледахте наистина до края. Беше труден подкаст, все пак не сме дошли при кой да е. Да, аз още не знам какво правя тук, но благодаря ви за вниманието. Не знам какво остава. Чао. Айде хора, чао.